Добро утро, Северозапад! Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни на живо и по Хит Радио Гама на 96.7, както и по Радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. Добро утро на всички, които ни гледат и слушат. Продължаваме с разговор в студиото. При мен сега е председателят на районната избирателна комисия във Видин, господин Павел Петков. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители и слушатели. Ясен е състава на районната избирателна комисия. Вие сте председател. Запознайте ни с останалите членове и ваши заместници. На предстоящите избори състава на районната избирателна комисия ще бъде 13 члена, което е с двама по-малко от изборите, които минаха преди по-малко от 2 месеца. Да. Въпреки това обаче, моето лично мнение е, че състава на тази районна избирателна комисия е доста добър, тъй като 10 членовете са участвали в предходната районна избирателна комисия, само 3, включително и аз не сме. Но тези 3 човека имаме, смея да кажа, доста опит в правенето на избори, така че очаквам да се справим възможно най-добре, съобразно предоставените ни компетенции и правомощия. Тоест, кои влизат в районната избирателна комисия като заместници и членове? 10. Поимен? Някои от тях, примерно. Влизат като заместници, председатели са Перчински и Боянов. Те са участвали в предходната избирателна комисия. Да. Даниел Боянов беше председател. Соня Иванова, която беше секретар в предната комисия, също участва. Ирена Николова, сега е секретар от ДПС също. Тя е от горе-долу години състава, в избор, да. Така, че състава е почти същия. Познаваме се аз лично познавам почти всички от членове на комисията. Работили сме заедно, така че имаме опит. Имате опит, стиковали сте се, няма да има проблем, доколкото така ви слушам. Надявам се да няма проблем, каквото зависи от нас, ще го направим. Добре. Какво се знае до този момент? Имам предвид, започна работа районната избирателна комисия. По какво работите в момента? Да, комисията започна работа от събота, 22 май. Проведохме вече първото си заседание. Приехме основно технически решения относно нашите решения, обявяването им, номерациите и т.н. Сега предстои на следващото заседание да определим численият състав на секционните избирателни комисии, които ще бъдат в областта. Все още чакаме кметовете на общини да ни изпратят заповедите, с които образуват избирателните секции. Действаме по план. План, както се казва, да. Добре, нека поговорим за машинния вод. Нещо, което се дискутира след промените в изборния кодекс. Изцяло машинното гласуване ще създаде ли някакви проблеми и трудности на хората? Как смятате, имайки и всъщност тук в областта, имайки предвид населението, ще има ли такъв проблем с машинния вод? Надявам се да няма. Все пак, преди по-малко от 2 месеца хората вече имаха възможност да гласуват машинно. Така че не очаквам да има някакви, кой знае какви проблеми или нещо ново или неясно за хората. Освен това, самото машинно гласуване се предвижда в секции, които са с над 300 избиратели. Една немалка част от секциите в областта избирателите са по 300, така че там ще си запази гласуването с хартияни бюлетини. А в тези секции, в които ще има машинно гласуване, също така ще бъдат предвидени хартияни бюлетини в случай, че има някакви технически проблеми с машината, за да могат хората да гласуват безпроблемно. Предполагам, че
малко по-късно във времето ще излезе и статистиката колко са имащите право на глас, тъй като е съвсем рано. Ма макар, че не ми се вярва да са се променили повече за два месеца. Не вярва да са променили особено. Да, разбрах. А до кога хората трябва да уредят гласуването си по настоящ адрес? Има ли ясен срок? Да, има такъв срок. Той е до 26 юни. Имат. Хората имат право да подадат заявления за гласуване по настоящ адрес, ако съответно настоящия и постоянния им адрес се различават. До тази дата е срокът за хората, които желаят да гласуват с подвижна избирателна кутия, да подадат своите заявления пред кмета на населеното място. Предполагам още, тъй като на национално ниво още тече регистрацията, тя е до утре на партиите. Да. Партиите имат срок до 26 май да се регистрират в Централната избирателна комисия, след което при нас до 8 юни ще приемаме заявление за регистриране на кандидатските листи. Да, рано е да говорим за тях. Добре. Като цяло, имайки предвид скорошното приключване на предходните избори, предполагам, че сега на вас ще ви е малко по-лесно, отколкото беше на предходния екип. Или се лъжа. Или да не съм лош пророк. Надявам се да ни е по-лесно. Пак казвам, както в района, така и в секционните избирателни комисии, предполагам, че състава ще бъде в голямата си част запазен. Хората съвсем скоро са минали обучение, минали са едни избори и предполагам, че вече знаят къде са им били грешките и се надявам този път всичко да протече много по-леко и безпроблемно. И аз се надявам, наистина да всичко да е без проблем и да няма поводи да ви търсим. Освен за изборни резултати, активност. Защото за резултатите малко по-късно. Добре. Аз наистина ви благодаря за този коментар, за предаването и честита рожба от името на целия ни екип. Много благодаря. Павел Петков ни бе на гости, председател на районната избирателна комисия. Ние след малко ще ви покажем пълния запис от село Иново, където бяха на гости на читалището там. Останете с нас до края. Добро утро, Северозапад, с Калин Иванов. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.